Здравейте! Извинете, за язовир Калин, това ли е? Здрасти! По. Здравейте, колеги! Днеска ще се качвам на язовир Калин, живот и здраве. Почти го стигнах. Минали са 540 км до тук. Магистралата направо ме направи на нищо. С този мотор повече на магистрала няма да се качвам. Като видя магистрала, ще обърна просто. Отделно, както виждате, тук имам вече поставка. Само че е за телефон. GPS все още не съм си купил, ама поне с телефона, там където по-не знам пътищата, по-лесно се ориентирам. А за сега го махнах. Ще тракнах няколко снимки тук на отбивката, преди да си нагласям камерката и микрофона. Един колега беше поснал в групата и беше писал, че решил да провери дали Калин е там. Все още, защото никой не бил поствал наскоро да е ходил там. Аз видях този пост, той човека хубаво качил снимки. Ама аз съм един такъв индивид, дето на снимки и видеоматериали не вярва. Затова и аз днеска реших сам да проверя дали наистина е там. За първи път че ми е. Като цяло чак такъв дълъг трип да правя с този мотор ми е за първи път. Живот и здраве, като сляза от язовир Калин и ще нощувам в Огняново, мисля, че беше. До Гоце Делчев в някакво село. Видях го в букинга, че за 25 лева отдава стая. Сега аз лукс не търся, просто трябва да се изкъпя някъде и край да се туширам на леглото. Буквално една единствена дума знам от тази песен, не съм чалгар. Ама нали знаете ушните черви, то нарочно е направено така, да заребява. И за цялата група! Много ви наспамих. Взех си една камо чанта, раница от китайски магазин, като бях на море, за 33,50 стинки. Значи тая чанта първоначално мислех да легне на там, където сяда втория човек на седалката и някак си да стане като куфър, ама нещо не се получи идеята ми и затова сега ми се налага днеска да го нося на рамена, което и това допълнително ме измаря. Де факто сяда на седалката, ама пък като има завой и нещо, или като ми умалее газа и направи те, цялата тежест се поема от раменята ми. Здрасти, малък! Тук пак за коси прибрах сега телефона. Колко хубаво седеше, ама хаби много батерия. Задължително някакъв GPS другия път. Този път малко те калпазанско, само с една поставка за 8 лева изкарах деня. Къде той е Калин Дам? Дам Калин. Падала! Пак да не съм го бъркал. Чист италиански път. Или чист италиански кът. Здравейте! Извинете, за язовир Калин, това ли е път? Не, обратно се води. Надолу пътя за манастира.
Добре, благодаря. Предния гаф. Рилски манастир. Тук трябва да идвам с хондата. На тая настилка. На тези завои. Тя и с Сузукито ще е супер. Ще са супер тези завои. Ама просто не и с тая огромната раница. Дет ми дава зор. На триколка. Това не беше мотор. Здравейте! За Калин, от тук ли трябва да продължавам? Калин? Да. Тук като минете този завой и вляво ще видите един асфалтиран път отбивка на плащата. Добре, добре. Благодаря ви много. Да, след завоят. Благодаря. Малко по-набо. Ей, тук видите. Чекай сега, тук ще го проверя. Да, това ще. О, колко прохладно само. Private road, what? Отворен е. Аз исках да се излежа горе, бе. 1 час поне, ама май няма да имам време. 4 часа станала, ще стигна 5 без нещо да кажем. И толкова остава. Слизането пак ще отнеме време. Като цяло. Освен ако не тръгна по прекия път, който пък ще ми убие. Буквално. Не исках да го играя много насигурно. Не искам да направя някакво особено тук. Отделно може да има и други колеги, които пък се спускат. Да няма опасно близки срещи с тях също. Както и тук. Отстъпваш някак. Нека просто да не стане била нещо. И това е най-важното. За това пътуване, между другото, се надъхах още в януари месец, мисля, че. Какво е това винчето? Какво е това винчето? Ще го мина с някой ден. Този уикенд. Следващия уикенд. Ай последващия, ай не знам си какво. Стана август месец.
Как са го правили това нещо, този материал? Как става така, че с какво се превозва до тук? Не го проумявам чак. Наистина. Damn. Бре. Бре. След малко, колкото знам, дърветата ще свършват и ще стане някакво пустинно такова. Хората с туристи си минават. Докато върна гъста и спира. Ха! Бас якото. Както го виждаш това нещо, ще го изкачваш по уникално изживяване. Наистина тези колеги, които го качват с турър, евала. Евала им правя. Аз не бих тръгнал. Никакъв шанс с турър да го изкачвам това нещо. Тук почва поредицата с обратните завои. Напълно са интелбаци. Като си махнеш по-големите запчатки и си сложиш по-малките, да ти е по-удобно на път, тук ще завиваш на пулса Intel. Бая стръмно става.
Свършиха ли? Май. От адреналина забравих колко му тежи всъщност чантата. Идей така, кучо. Идей. Нищо няма да ти направя, брат. Нищо няма да ти направя. Пак мене ли ме намира тебе, брат? Това е Калин. Нали? А това би трябвало да продължава към Карагьоза ли беше? Какво беше? Нищо такова. Тук стана зима. Знам, прекалено рязка промяна. Тук ми свърши батерията на Insta360-то. За тези, които се чудят с каква камера снимам, моделът е One X2. Спрях малко по-нагоре по пътя и видях, че камерата спряла да снима. Това чувство, да се замислиш кога точно е спряла и колко видеоматериал си изгубил, в моя случай е добре, че са само 5-10 минути. В края на моите клипове правя нещо като равносметка за карането. Пак стигнахте до тази част. Първо ви благодаря от все сърце, че изобщо ме изтърпяхте до тук. Домързяме да се занимавам да монтирам другата ми камера, затова реших докато съм горе просто да правя няколко снимки и да си почина, понеже бях пребит като куче след целият този път. Определено на слизане от язовир Калин гледките са по-хубави. Спрях немалко пъти да им се наслаждавам. По едно време почна даже да рами. Времето напредваше, а вече като се бях спуснал се шокирах, задето ме чакат още 130 км път до Огняново, където мислех да нощувам. Некви зли черни облаци се извисяха посока Гоце Делчев. Веднага си извадих телефона и почнах да търся къща за гости в обратната посока на облаците. Намерих една в село Брежани, което беше само на 50 км от мен. Асфалта към това село е нов. Все едно не караш в България и през цялото време имах чувството, че пак съм объркал пътя. Продължавах да си карам въпреки тези мисли, защото удоволствието от всички тези завои и хубавата настилка ми пречеха да спирам. Тези снимки на 3-4 км от селото. За първи път от доста време насам чувствах, че съм се наситил на каране. Прибрах се, платих си, преоблякох се и ходих до магазинчето да си купя нещо за ядене, което беше на 100 метра от къщата за гости. Като се върнах, светнах лампата и забелязах това нещо на леглото ми. За първи път в живота ми виждах скорпион. Малко ме притесни, че може да има и други, но за него момент бях прекалено гладен, за да ми пука. По този повод научих, че в България има скорпиони. Деляли са се на два вида и заради малките им размери количеството отрова, която могат да пуснат, не е била смъртоносна. Изкъпах се, изпих си тайлол хота, понеже все още се възстановях след като се върнах от морето, се разболях. Сутринта станах в 6, изпих си кафето, стропах се едно хубаво и се сетих, че предишната вечер си бях заредил само телефон. Ама какво толкова, нали имам втора камера, си казах. Така в 7 и нещо тръгнах към Гоце Делчев и оттам към Доспат. Спрях за кратка почивка, да се насладя на тази красота и евентуално да се нагласям камерката. DJI. И какво да видя? Докато съм прехвърлял техниката към тази голямата раница, съм забравил тази магнитна чия, без която не мога да монтирам камерата на каската ми или където и да е. Стана ми малко тъпо, но си казах кот такова. И не допуснах това да ми разваля удоволствието от карането, което ме чакаше за напред. След Доспат, посока Пазарджик, си открих новата ми любима отсечка в България. Нищо, че беше само на 500 км от Русе. Леко по лека огладнявах и реших да спирам чак на язовир Копринка, за който съм чувал, че е много яко място
По-добре да карам през селата, отколкото на магистрала с този мотор. Като стигнах там, влязох малко по-навътре в гората, за да мога да си опъна одеялцето от Lidl за пикник и да се наям с нещата, които ми артисаха от предишната вечер. За първи път в живота ми си повярвах, че мога да спя на палатка, ако е на такова място. По принцип не мислех, че бих. Там се забавих около 2 часа и никак не ми се искаше да се прибирам. Живот. Утре беше понеделник и бях на работа. В този трип главно разбрах, че не трябва да вземам много багаж с мен, ако нямам чанти и куфари, и дори тогава пак не бива да е тежко, за да не разваля хендлинга на мотора. Целият списък с нещата, които взех и бяха в тази раница за тези 2 дена, може да видите в описанието. Цяла седмица ме боляха раменете и гърбът. Струваше се всеки един миг. Излязох сам и се загубих сред тези красиви места. Това изживяване определено ще се повтори и по трети, по възможност 3-4 нощувки. Направих такова трипче за първи път и не мога да ви опиша какво удоволствие беше. Забравил съм какво е да дерзаеш. Тук си го спомних много добре. Това беше целият маршрут. Тези плюс 20 км идват от там, че се обърках на няколко места. Благодаря ви за отделеното време, което никога няма да ви се върне. Дано съм го заслужил. Бих се зарадвал да харесате видеото, ако ви е харесало, и да се абонирате за канала ми. Пазете се и дано се засечем по пътищата.